Следващия продукт, който ще ви покажа, това е капак тройник. Той се използва, когато имаме пресечна точка на две наклонени била с едно хоризонтално. Красива, сигурна и естетична връзка на тази точка от покривното покритие. Предлага се за абсолютно всички модели брамък керамиди. Наклона, при който може да се използва, е от 15 до 55 градуса. Винаги, когато се наложи да се режат капаци в зоната на тройника, парчето от капак, което остава на покрива, не трябва да бъде по-късо от 30 см, т.е. от 2/3 от цялата дължина на капакът. Ако е необходимо да се реже и да се получи едно малко парче от капак тук в зоната на тройника, тогава трябва да се среже и следващия капак, като от него стане на покрива 30 см, така че да се получат две срязани парчета с по-голяма дължина, отколкото едно късо парче.